Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Кметът продължава да инспектира. Здравейте, пловдивчани, вие сте с добрите и лошите новини от днес, 31 август. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. След Модър Царевец и хуманитарната гимназия, кметът Здравко Димитров посети Дундуковата градина, за да се увери, че всички подземни комуникации, кабелна мрежа и напоителни системи вече са подменени. В момента се работи и по надземните съоръжения и настилки. До края на седмицата ще поръчаме двете нови детски площадки, които ще са в по-голямата си част от дърво, за да се впишат в парковата среда. Фундаментът за тях вече е готов. Поръчваме и една част от настилките. 6 см гранит и паваж 10 по 10, които са българско производство, каза кметът на район Централен Георги Стаменов и поясни, че те пристигат поетапно, за да се редят своевременно. А успоредно с това се довършва коритото на големия шадраван, за да му се направи хидроизолация и облицоване. В завършен вид първата градска градина, обявена за паметник на българската градинско-паркова култура, ще има 4 водни атракциона. Освен съществуващия и централен фонтан, сух фонтан на входа и ромолящ зад сградата на Природонаучния музей. Предвидено е и озеленяване, както и пейки за отдих. Проектът следва идеята на районния кмет паркът да бъде възстановен в максимално автентичния си вид, който е бил замислен от създателя си Люсиен Шабалас. За целта проектантите са потърсили визията от преди последната реконструкция от 70-те години на миналия век. Реконструкцията на Дундуковата градина е съгласувана с Националния институт за недвижимо културно наследство. Стоеността е 4 милиона лева, а средствата са осигурени от Фонда за устойчиво градско развитие. Нова чешма има от днес на централната алея на Бундърджика пред паметника на Васил Левски. Тя е закупена от кметството на район Централен, а екип на градини и паркове я монтира. Това става само два дни, след като оцелялата едва няколко месеца след поставянето и предишна чешма бе разбита при вандалска проява. Тъй като в зоната има видеонаблюдение, запасите от камерите са предадени за установяване на извършителите. И от кметството, и от предприятието призовават да се пази общинската собственост, включително новите придобивки, които са инвестиция в полза на хората. От общинското предприятие паркиране и репатриране съобщават, че все още не е изцяло приключила започналата в събота профилактика на системата за SMS паркиране в сина зона. Затова препоръчват на гражданите, решили да заплатят с SMS, ако веднага не получат потвърждение, че SMS-ът им е прият, да таксуват чрез достатъчното наброй паркинг автомати. От предприятието се извиняват за причиненото неудобство. Сигнал за агресия на пътя бе получен вчера в Трето районно управление. Помощ от полицията потърси от 23-годишен мъж, който разказал, че около 18 часа бил засечен от лек автомобил Мерседес на кръстовището между булевард България и булевард Цар Борис III Обединител в областния град. От въпросната кола веднага слязал водач, отправяйки обиди и закани, ударил го и изчупил едно от страничните огледала. При организираните оперативни и издирвателни действия още същия ден извършителят, 46-годишен мъж, е установен и задържан за срок от 24 часа. Неправоспособен водач бе задържан след опит да осуети полицейска проверка. Около 19 часа и 10 минути с нощи в сектор Пътна полиция постъпил сигнал от колегите им в Хасково, че лек автомобил Volkswagen не е спрял за проверка и продължил по автомагистрала Тракия. Минути по-късно е засечен, но отново не спира на подадения светлинен и звуков сигнал. Последвало преследване до улица Калина в град Пловдив, където шофьорът опитал да се укрие. На място са установени двама негови спътници, а при последвалите оперативни и издирвателни действия е заловен и нарушителят, криминално проявен и осъждан 28-годишен мъж, отведен за едно денонощие в полицейския арест. Архитект Маринов предлага една тема за размисъл и евентуално за дебат, да бутаме ли или да не бутаме, т.е. само да извадим съдържанието, а да оставим архитектурната форма. Може би поводът за този въпрос е годишният от бутането на мавзолея. Защо, например, бутнахме мавзолея? С 300 долара, защото наскоро четох
как, нали, се е съпротивлявал и така настък, и така настък, бък и бомбата. Какво щеше да стане, ако не го бяха бутнали, след като изкараха мумията? Значи съдържанието е излязло. Това е, архитектурата е чаша, а това, което е вътре, е съдържание. Като махнеш съдържанието, чашата защо да я чупиш? Аз това не мога да обясня. И се, защо, например, там, ако бяха направили даже писуар на място на мавзолея, да използва сградата, щеше да е, има някаква функция. Нали, паметта на архитектурата, това е, или пък Бузлуджа. Бузлуджа е постижение като архитектура, като конструкция, що трябва да го бутаме, примерно, вместо да направим там обсерватория. Или пък, понеже ми се въртат така и мисли в главата, да бутнем Альоша, да сложим там Телерик. Ама не Васко Телерик, ами Доня Хана. Защо, примерно, Альоша да не стане една, като се извади съдържанието, да стане една стена за катерене, където да се правят всяка година стони пареста по по-низко катерене за време, който първи стигне до главата и го хване за носа и печели, примерно. Или пък съветската армия моча в София, защото трябва да го бутам. Аз като си представя там какви пари ще бъдат за това бутане, вместо примерно да направят ежегоден конкурс памет на Христия Вашев Христо и да го опаковат всяка година, да видим и това ще стане като фестивал във Венеция. Така че to be or not to be, т.е. да бутаме или не, ви го предлагам като тема. Барчето, на което ходи от време на време до Лидъл в Южен, е плувнало в буклук и нечистоти, пише ни Георги Пашев. Явно чистачката я няма. През нощта пияни и другирани абдали са вилняли баш срещу РПУ-то. Няма нужда да казвам, такава свинщина, ако се беше случила в Женева, какво щеше да се случи на барчето? Смятам да напиша сигнал до кметството в Южен, което също е наблизо, знаейки, че вероятно е напълно безмислено, защото в нашата държава никой няма да си мръдне газа. Рухна още една жълтопаветна лъжа, че сега живеем по-добре, отколкото по времето на другаря Живков, защото имало опашки на границата с Гърция. Платените американски медии почти всяка седмица ни манипулират с кадри от граничните пунктове с Гърция. Така искат да ни убедят, че българският народ живее по-добре при демокрацията и може да ходи на море в Гърция. Това обаче не е истина, доказват група учени от БАН, работили 3 години върху труд, озаглавен «Морето при социализма и при неолиберализма». В този труд те доказват, че ходещите на море в Гърция прекарват там 2-3 дни. Докато едно време социалистическият труженик си почиваше на плажа средно 18 дни на цена средно 1 лев на ден. Тоест, през 1988 година, примерно, тогавашните българи имат около 80 милиона морски човекодни. А сега, заедно с предпочелите Гърция, Турция, Италия, Малдивите и така нататък, се събират не повече от 50 милиона човекодни. Освен това, не е истина, че тогава не сме можели да пътуваме до Гърция. Проф. Председатели от онова време твърдят, че при тях са залежавали карти за почивка в Гърция, защото всички са предпочитали родното Черноморие, по-хубаво и по-евтино. В дните, когато новините не са от най-добрите, да се опитаме да погледнем на света с усмивка. Както казват умните хора, светът е оцелял, защото се е смял. Княгиня Калина отвори магазин за млечни продукти. Тя побърза да се похвали пред обществеността, веднага след излизането и от районното в Самоков. Идеята беше посрещната с учудване от някои известни личности. Други обаче приеха новото бизнес начинание с отворени обятия, като не можаха да скрият радостта си. Трети пък бързаха да си напазаруват преди да са свършили промоциите в магазина. Слуховете твърдят, че дъщерята на Симеон Сакско-Бургоцки обмисля идеята да разрасне бизнес начинанието си до верига от магазини, които найлоновите турбички ще бъдат безплатни. Новините подбра Ваня Попова. В дните, когато новините не са от най-добрите, да се опитаме да погледнем на света с усмивка. Както казват умните хора, светът е оцелял, защото се е смял. К
Кръговото кръстовище на булевардите България и Цар Борис III обединител допланира се затваря за движение във всички посоки тази вечер, 31 август, четвъртък от 18 до 20 часа. Причината е организиран от жители на Цалапица протест под надслов Справедливост за Митко, съобщиха от Общинското предприятие, организация и контрол на транспорта. Маршрутът на автобусни линии 1, 4, 7, 9, 15, 16, 25 и 27 от основния вътрешноградски транспорт се променя. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Можете да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.